Зелените сертификати нарушиха основните права на хората. Това заяви в Шумен лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов. Той обвини служебното правителство в некадърност, довела до разделение в обществото на хора срещу хора. И го казвам нещо, съм антиваксър. Напротив, аз съм се вакцинирал, даже съм си сложил трета игла. Смятам, че хората трябва да се вакцинират. Но българските политици нямат кораж да излязат и да кажат на хората какво е положението и трябва ли или не трябва ли да се вакцинират. А не да затваряш отново държавата и да насеш поредната доза поражение върху икономиката на страната. Кандидатската листа на ВМРО в Шумен представи водачът и Деян Станчев. В нея няма спуснати от някъде или сложени от някъде хора. Всички са хора, които работят, творят, живеят в Шумен и са свързани дълбоко с проблемите на Шумен. Деян Станчев очерта основните приоритети на ВМРО – доходи, семейство, сигурност. Лидерът на партията набеляза и спешни мерки за овладяване на ценовия шок при горивата, електроенергията и храните. На първо място – отлагане на зелената сделка. Защото това означава две неща – скъп ток, т.е. катастрофа въобще в енергоснабдяването, всички тецове трябва да затворят, и катастрофа за десетки хиляди семейства. Останалите мерки са довършване на проекта за нова ядрена мощност, национализация на енергодружествата, временен мораториум на износа на ток и закон за спекулата. Купуването и продаването на гласове е престъпление.